С огромно удоволствие честитя поредната награда на Джена, която вече държи в ръцете си за оригинално присъствие на клубна сцена. Тоест, това според мен е едно огромно признание, защото за да си първа по дискотеките и клубовете, означава, че си направила страхотни хитове и наистина ти пълниш всяко едно заведение, където си поканена. Аз съм свидетел. Кажи ми, чувстваш ли се удовлетворена и очакваш ли въобще такова признание? Чувствам се горда. Признавам си. Една много хубава награда получих. Държа в ръцете си много хубава и много тежка статуетка. И съм благодарна на моите почитатели, защото тази награда е от тях. Аз им го казах и преди малко на сцената. Казвам от тях, защото всъщност аз имам възможността всяка вечер да се виждам с тях и да се срещам в българските заведения, ресторанти, клубове, на всички мероприятия, от които съм така част, и имам възможността да пея там, да бъда поканена, както и в чужбина, в различни държави. И съм щастлива от факта, че мога да ги виждам почти всеки ден на моите участия. Така че за мен това е най-голямата награда и за мен това е най-хубавата радост, че имам всички тях. Страшно много писма получих в официалната си страница във Фейсбук. Всяко едно писмо беше невероятно и благодаря на всеки един, който ми писа, за да ми каже много хубави думи и изречения относно моето състояние днес. Че ми се радват, че и аз трябва да съм щастлива, да се радвам, защото имам тяхната любов и имам една най-голяма награда – публиката. Така че съм много щастлива. В момента, в който излязах на сцената, видях какво означава да те обичат и всички бяха на крака. Благодаря от сърце. Това беше уникално посрещане. Не всички изпълнители имаха възможността да се радват на такова. И естествено след това и появата на Андрея. Залата изригна. Всички бяха около нас. Получих цветя от едно уникално малко детенце, което не пропуска моите концерти. Всеки път моли родителите си да я доведат. Прегръщаха ни. Чувах какво ли не от всякъде. И на мен говориха, и на Андрея. Уникални думи, хубави думи. И за пореден път, разбира се, благодарност. Имах и възможността да чуя 2 пъти за едното си излизане. Още. И само вземете тази тежка статуетка. Благодаря, че малко ми тежи. Чухме 2 пъти още бис, което е... Няма по-хубаво от това. Съм толкова щастлива, че няма какво да искам повече. Наистина няма какво да искам. Аз мога да пея, работя с гласа си, така че това ме кара да се чувствам щастлива и знам, че наградите не са нещо, което трябва да ми бъдат фикс идея, трябва да ме тормозят или да се вглъбявам в тях, напротив. Това ми е било описано, отредено, щастлива съм, доволна съм, благодаря за наградата. Разбира се, тук ще благодаря и на моите продуценти и на музикалната ни компания, защото този прекрасен концерт, тази уникална сцена и това, което направиха и всички вие, разбира се, екипите, за нас, да ни представите по най-подходящия и правилен начин днес, беше прекрасно. Така че адмирации за всички. И какво още да кажа? Йоргос Ясемис ми даде наградата. Един много уважаван гръцки певец, с който си говорихме на гръцки малко преди да изляза. Казах му, че на сцената ще му кажа нещо на гръцки. Той си мислеше, че не разбирам гръцки, беше се стъписал. Започна да говори на английски. И така, мисля, че се получи много весело. Аз бях свидетел как публиката те посреща. Тя всъщност винаги те посреща много сърдечно и, както казваш, ти винаги искат бис от тебе. Ти си един изпълнител, който е изключително благодарен към абсолютно всички, с които работи, с които се докосва, и най-вече към твоята публика. И, както казваш, за теб не е фикс идея, статуетката, награда, или не се бориш за това. Кое е най-ценното всъщност в твоята работа за теб самата, в твоя живот? Като награда, може би, за това, което правиш, защото ти изцяло си отдадена на твоята работа. Много правилно каза, отдадена. Това е абсолютно правилната дума за моя живот, че аз съм отдадена на работата си.
така най-силният момент е точно този, че аз имам наистина много участие и много работа. Нещо, което не всеки може да се похвали с това и разбира се, това е една много голяма тежест, една много голяма отговорност. Не е много лесно да нямаш време да спиш, да нямаш време за нищо. В същото това време трябва да намериш време всъщност в цялата тази работа, да направиш нова песен, да снимаш видеоклип и... Знаеш, че аз бягам от скандалите, бягам от медийните изяви, дори не желая и интервюта да давам. Точно за това, че аз никога не съм била алчна, никога не съм била лицемерна и нямам намерение да се тикам и да се вра най-нахално и нагло. Искам да съм жива и здрава, искам да работя. И съм се убедила, че най-добрата реклама за един български изпълнител е добрата песен. Когато имаш хит, имаш много работа, имаш публиката си. А от това по-хубаво няма. Така че каква награда ще получа накрая, това не е фактора, който трябва да определя моят живот и моите качества като изпълнител. И държа да се знае, че мен това не ме наранява по никакъв начин, каква ми била наградата или на кое място съм била. Това не е нещо, което е съществено за мен, защото това са моменти, които отминават. И както ми казаха снощи едни мои познати, в крайна сметка накрая остават хубавите песни в спомените на хората. Така че аз точно това се боря да направя. Хубави песни, само хитове, пък ето, че се получават. Ето, че и публиката ме обича, но това е защото и аз ги обичам. Това е защото аз си давам моето внимание на тях всеки път. Аз съм с тях в заведенията, снимам се с хората. И аз имам нерви, имам моменти, които нямам настроение да гушкам целия народ, но в крайна сметка винаги се старая, винаги съм много позитивна спрямо тях и те го знаят, то се видя. Ето това на сцената няма как да го скриеш. А ако ще и да ти затворят очите, може би трябва да си глух, за да не чуваш. Залата просто изригна, всички бяха на крака. Поклон пред моите почитатели. Това е. Страхотни думи каза наистина, може би за наистина твоите почитатели усещат твоята любов и ти отвръщат стократно със своята. Ти продължаваш да правиш хитове, да бъдеш много оригинална и като визия, и като присъствие в видеоклипове, въобще навсякъде. Какви са така поредните изненади, които да очакват твоите фенове от тебе? От няколко дни се носят разни слухове за нова моя песен и аз не съм коментирала абсолютно нищо все още. Чух всякакви слухове, чух и композиторите, кои са и с кой съм работила и какво ли не е шарено, толкова шарено, но аз не съм казвала нищо. Сега ще спомена, че наистина направих нова песен, но нямах никакво намерение да я представям на наградите. Просто съм я приготвила и чакам да дойде подходящия момент, за да бъде тя пусната. Просто така прочетох, че много изпълнители пускат нови песни, а за мен това не е добра практика и изобщо моята лична политика показва, че когато има много нови песни на едно място, това не е добре за самия изпълнител и за самия концерт понякога. Така че, още когато приключих с песента, реших, че ще изчакам да мине концерта, след това ще се съсредоточа върху представянето на новия хит. За мен това е нов хит и нямам търпение да я чуят почитателите ми, за да видят върху какво съм работила толкова време, дано да им хареса. Ние също сме нетърпеливи да го чуем, защото ти правиш хит след хит. Искам да ми кажеш на кого дължиш тази отново оригинална и толкова бляскава визия в момента? Благодаря. Понеже преди малко споменахме екипа ми, аз не споменах най-важните в екипа ми, именно Мис Бони, който прави моя мейкап, който направи тази прекрасна рокля, разбира се. Роклята е на Flow Atelier, но самия дизайн, самите бижута и абсолютно всичко, което е пошито по нея е дело на Бони. Ръчно правено, разбира се, отново handmade, нещо, което е уникат и няма как да бъде повторено или да видя някой друг със същата рокля. Бижуто на врата също е негово и пръстена и обеците са изцяло изработка на Бони. Разбира се, тази вечер бяхме приготвили още една рокля, която беше прекрасна, но дилемата си остана за мен коя рокля да избера, затова реших да я заложа на по-късата и на този прекрасен блясък, защото аз съм така фен на черното и златното. Винаги тези цветове са много добре са подхождали на сцената и светлините много обичат тези цветове. Днес косата ми е на Ели.
моите близки хора, всички са с мен в залата. И разбира се, благодарности за екипа, с екипите, с които работих през цялата година. И текстописци, композитори. Най-вече тук искам да спомена Мариета Ангелова, която кове моите хитове с думи и с чувствата си. Мариета, благодаря. Благодарности на Калин Димитров, на Оцко, на Велислав Драганински и на всички музиканти, които записват също в парчетата ми, защото повечето са лайв записани в студията. И кой, и всички вас, разбира се. Веднъж аз си видел как са